Здравейте, приятели! Отново съм в залата и разбира се, отново е време за интересна тренировка за вас. Днес тренировката ще бъде за крака, предна част, задна част, прасец. Плюс рамо, предно, средно и задно. Така че затейте дъх и изгледайте този клип до край. Сте гледали другите видеа от тази зала или от Майорка, може да ги гледате. Ще ви бъда благодарен, приятели. Преди да съм започнал тренировката, да ми ударите по едно лайкче и не забравяйте да се абонирате за канала, за да гледате все така интересни, разнообразни, мотивационни видеа за вас. Преди да започна да снимам, направих едно бързо велоергометърче, около 15-20 минути, просто колкото да позагрея краката. Препоръчвам ви и вие да го направите това нещо или другият вариант е да бягате някъде навън, също е удачен вариант, за да може да загреете вашето тяло. Сега пристъпваме към една хубава загрявка, задължително пак загряваме ръцете, рамената, врата, кръста, абсолютно цялото тяло. И след това започваме с първото упражнение, което ще бъде клек. Така че ще ви покажа клек как да го правите на Smith машина и общо взето ще ви покажа абсолютно всички упражнения. Тази тренировка е предназначена както за начинаещи, така и за средно-напреднали и дори за напреднали. Единствената разлика е може да правите с по-големи килограми и с по-малки почивки, естествено, ако се възстановявате по-бързо. Започвам с моята тренировка без да губя време. Клека наистина е много изборитен. Направо се пръскам. Но така е. Между другото, тук важното е краката да са на 90 градуса. Направите пълен клек. Да клякате правилно. Тук между другото тялото е изнесено една идея малко по-назад. За да може реално разчитате на клека изцяло на самата стойка, за да може да натварите по-добре краката. Така правим 4 серии по 12-15-20 повторения с подходяща тежест. Не бива да се изхвърляте да правите с големи килограми. Всичко трябва да бъде с акъл. Винаги това нещо го казвам. Трябва да се тренира винаги с акъл. Така са нещата. Правим 4 серии и след това продължаваме с напъдите. Продължавам. Време е да ви обясня за нападите. При тях отново стойката трябва да бъде изправена, сваляме коляното да бъде на 3-4 пръста от земята, като коляното трябва да е до задната част на крака, т.е. до петата, да не е прекалено раздалечено, но и да не е прекалено свито, за да може коляното да не бъде толкова напред, за да не го натварваме него. По този начин правим 12-15 повторения. 6 серии. И общо взето, когато го направим това нещо, вече преминаваме към задната част на бедрото. И ще ви покажа как ще го направим. По принцип може да се направи задното бедро с на
На Смит машина може да се направи и с дъмбели, в случая аз ще го направя с дъмбели, защото пускам много додолу, а Смит машината не може да легне толкова додолу, колкото съответно аз пускам. Айде, без да губя време, продължавам, че правя без това малки почивки. Както виждате, задното бедро и прасеца го правя на едно, т.е. на супер серия, първо едното, после другото. По принцип вие може да го направите и с почивка, ако нямате въздух и ако нямате сила. Добър вариант е да се изпълнява също по-отделно, но пак казвам, кой както има сила. Така правим 4 серии по 10-12 повторения за задно бедро и отново 4 серии, а може от между другото прасеца, ако имате сил, може да направите и 6 серии по между 15 и 20 повторения, дори ако имате сила, може 25-30 също е удачен вариант. Аз правя около 20 повторения за прасеца. При римската тяга е нещо много важно. Първо, самото вземане на дъмбелите трябва да става с изправен гръб, т.е. да клякаме добре до земята и да ги вземаме. След това хубаво е да имаме лека чупка в краката и разбира се да може да сваляме колкото се може повече надолу, но не да сметка на гърба, да не сте така като гега, а да сте с изправен гръб. Така че обикновено на тези хора, които ги тренирам, една идея ми е по-сложно това упражнение, но един път вече като го научат и го правят чудесно. Прасеца, тук общо за да няма какво да се сбърка, краката на ширината на раменете и повдигаме нагоре. Ако искате горе съвсем леко, може да задържате, но до една секунда, не повече. Секунда, слизате надолу, секунда, слизате надолу. Общо взето това е. Пак казвам така, правим 4 серии и след това е време за рамо. Ще трябва да разбим днеска и рамо. Време да ви обясня за предното рамо, как го правим. Изнасяме над главата. Днес реших да го направя на Смит машина, защото по принцип знаете, че тренирам със свободни тежести, знаете, че тренирам много навън и повечето ми движения са винаги напред и нагоре с дъмбели. А общо взето правя го между другото и заради вас, защото на Смит машината няма къде да сбъркате. Прегледайте добре клипа, ако трябва да паузирайте, да видите стойката на ръцете, краката задължително трябва да са здраво стъпени на земята, гърба изправен на пейката и стойката на ръцете трябва да бъде сваляме до малко под 90 градуса. Няма смисъл да сваляме прекалено много надолу, защото вече тук става не толкова добре и може да контузим нашето рамо и сухожилие естествено. И когато изпълваме нагоре ръката, няма нужда да заключим ръката в този вариант. Т.е. ние не сме олимпийци, сега няма да дигаме остра главата като олимпийци, нали, в случая да заключваме. Трябва единствено и само да се натварва мускула. Т.е. вдигаме преди заключване, сваляме, за да може постоянно да сме под напрежение. Общо взето така е, правим 4 серии по 10 до 12 повторения. Правим ги бързо с малка почивка и след това преминаваме към средното рамо. Средното рамо също ще го направим на машината. Ще направим така известното упражнение хеликоптер, вертолет или кое както му казва. Тук важното е лактите да са
лактите са водещи и винаги тия водят нагоре. Няма да ги сваля настане, винаги тия водят нагоре и реално самото упражнение по този начин. Кръста и гърба отново стигнати и изправени. Отново правим 4 серии по 10 повторения. Бързам да ги направя, за да може да се натваря перфектно. Така, приятели, да ви обясня за задното рамо. Както видяхте, буквално увисвам на лозва напред. Тялото трябва да бъде издадено максимално напред и се стараем отново с лактите да вдигнем до където можем. Между другото, изглежда някакво такова, че не е кое знае какво упражнение, а същевременно адски много влиза точно в задното рамо. Отново правим 4 серии по 10 повторения. Общо взето, с малки почивки се получи уникална тренировка. Рамото направо се напомпи, супер е. Идеално се получиха нещата. Ако вие направите тази тренировка, ви гарантирам резултати. Така че, това мисля да бъде, приятели, от мен за днес. Ако нещо ви интересува, може да пишете в коментарите за тренировката или за нещо друго. Ако искате, примерно, да ви изготвя хранителен режим или нещо друго, може да се свържете с мен в Facebook, Instagram и така нататък. Така че, общо взето, това са нещата. Ако, пак казвам, спазвате добър хранителен режим и ако спазвате програмата, която съм ви написал, винаги давам резултат. И общо взето, дори само да гледате видеята от тук и да спазвате нещата, пак ще имате резултат. Просто, както се казва, 10, 15, 20% да спазвате от това, което виждате в клиповете, пак ще имате резултат на 100%. Направим един чек на рамото. Супер е. Раменцето е бетон. Дай да видим и краката, защото някои викат, викят с краката. Дай да видим краката. За какво става въпрос? Супер са. Днеска краката са бетон. Краката са много добре. Доволен съм. И задното бедро. Въпреки че на лампата между другото тук малко тъмнее и не се вижда добре. Може би трябва да отида малко по-назад. Но краката са супер. Така че това ще бъде от мен, хора. Бързам да ходя да възстановявам, да закусам. И очаквайте следващото видео, което ще бъде наистина много интересно. Отново от Майорка, Испания. Чао, до нови срещи. Не забравяйте да тренирате и да се храните здравословно.